Здравейте! Аз съм Вал и заедно с Мифи ще ви представим най-очакваните филми за 2017. Годината стартира обещаващо за гейминга, но какво може да очакваме по кината? За жалост няма толкова гейминг филми като миналата година, но със сигурност ни очакват заглавия, които биха накарали нърда вътре в нас да подскача. Ето я и нашата класация за 10-те филма, които очакваме подредени по дата на излизане. Ghost in the Shell. Без съмнение, Ghost in the Shell е в списъка ни на филми, които задължително ще гледаме тази година. В основата на филма стои прекрасната манга на Масуме Широу и сериозния френчайз с аниме филма на Мамори Оши от 1995 година. Надяваме се това да е първият хубав холивудски филм по аниме или манга. В главната роля на майор Мотоко ще видим Скарлет Йохансън, което не бе прието добре от феновете, обвинявайки филма в whitewashing. Обнадеждаващото е, че голям процент от сцените са едно към едно към класическия филм. За сега няма много информация за насоката на историята във филма и се надяваме да разберем повече до премиерата. Филмът излиза по кината на 31 март 2017. Guardians of the Galaxy Volume 2. Любимите ни герои се завръщат в продължението от 2014 година. Този път център на историята ще бъде откриването на информация за родителите на Star-Lord. Също така, старите противници ще се превърнат в съюзници, както и ще се появят известни персонажи от класическия комикс. Всичко това ще се случи под звуците на 8 микстейп номер 2. Филмът излиза по кината на 5 май 2017 година. Alien Covenant. Всички сте запознати с пришелеца на Ридли Скотт. Най-малко сигурно сте играли някои от игрите. Именно самия Скотт се явява продуцент и режисьор във филма за пореден път. Филмът ще разкаже историята на междузвездния кораб Завет. Екипажът на кораба стига до отдалечена планета на другия край на галактика. Откривайки непознатата планета, нашите герои вярват, че са стигнали до неоткрит рай. Но скоро разбират, че това е тъмен и опасен свят, чийто единствен обитател е роботът Давид. Надяваме се най-накрая да разберем истинската история на пришелеца. Филмът излиза по кината на 19 май 2017 година. King Arthur – Legend of the Sword. Легендата за крал Артур ще получи поредната си интерпретация тази година. Интересното тук е, че режисьор е Гай Ричи, направил е последните киноекранизации на Шерлок Холмс и рок-н-рола. В тази интерпретация ще видим израснал на улицата крал Артур, който не знае за своето наследство до момента, в който не извади екскалибур от камък. Тази версия тронът е узурпиран от чичо му Вортигерн, който няма особено добри намерения. Филмът излиза по кината на неопределена дата през май месец тази година. Wonder Woman. Безспорно най-очаквания филм от феминистките по цял свят. Филмът ще разкаже историята на Даяна, принцесата на амазонките, която се превръща в жената чудо. Действието ще се развива през Втората световна война и ще представи как Даяна решава да спре заплахата, надвиснала на целия свят. Режисьор ще бъде Пети Дженкинс, а в главната роля на Даяна ще видим Гал Гадот, която вече видяхме като жената чудо в Батман срещу Супермен. Филмът излиза по кината на 23 юни 2017. Valyrian and the City of a Thousand Planets. Valyrian и градът на хилядата планети е филм режисиран от Люк Бесон. Ако това име нищо не ви говори, гледайте Пети елемент или Леон. Филмът се основава на френския фантастичен комикс Valerian и Лауреин, комикс от 60-те години, който е първоисточник на твърде много елементи от sci-fi културата днес. Като например един инди филм от 77-ма година, известен като Междузвездни войни. Филмът ще разкаже за приключенията на Valerian и Лауреин, които обикарат галактиката като междузвездни агенти на време и пространството. Нашите агенти ще имат специална мисия в интергалактическия град Алфа, където нещата не изглеждат такива каквито са. Няма да пропуснем факта, че ще можем да видим Риана като звездна стриптизьорка. Филмът излиза по кината на 21 юли 2017 година. Blade Runner 2049. Филмът ще бъде продължение на класиката от 80-те години и ще разкаже нова история 30 години след събитията от първия.
Полицаят от Лос-Анджелес Кей открива дълго пазена тайна, която може да преобърне целия свят и да вкара всичко в хаос. Откритието на Кей го кара да намери Рик Декарт, главният герой в стария филм, който очевидно има някаква причина да живее в изолация през последните 30 години. В ролите ще видим Райан Гослинг, Харисън Форд и Джаред Лето. Филмът излиза по кината на 6 октомври 2017 година. Тор, Рагнарок. Тор е затворен в другия край на вселената без неговия емблематичен чук. Освен това, ще трябва да се равновава с времето и Хълк. Освен това, трябва да се прибере до Асгард, за да спре Рагнарок, унищожението на асгардската цивилизация. Разбира се, че брат му Локи няма да прави живота му по-лек заедно с Хала, богинята на смъртта. На помощ на Тор ще видим познати лица от Асгард, както и Доктор Стрендж. За съжаление, няма официален трейлер за филма, но пък за сметка на това имаме големи очаквания. В ролите ще видим Крис Нюлсуърт, Бенедикт Къмбърбеч, Том Хидълстън, Кейт Бланшет и други. Филмът излиза по кината на 27 октомври 2017 година. Justice League. Освен Gplay TV, има и друг отбор от супергерои. Зад Justice League обаче седи продуцента на Batman срещу Супермен и 300, а именно Зак Шнайдер. За историята знаем, че Супермен е направил нещо саможертвено, което кара Брус Уейн да сформира екип от метахора и да защити света от древно зло. В формирането на суперотбора участват Даяна и Батман, като заедно ще се опитат да привлекат Сайборг, Светкавицата и Аквамен. В ролите ще видим Бен Афлек, Гал Гадот, Рей Фишер, Ерза Милър и Джейсън Момоа. Филмът излиза по кината на 17 ноември 2017 година. Star Wars Episode 8 – The Last Jedi. След успеха на Rogue One съвсем нямаме търпение да видим епизод 8 на Междузвездни войни. Все още не е излезнал трейлера за филма, но с радост ще споделим какво знаем за него. Първо, филмът е озаглавен Последния джедай или джедай. Думата джедай няма множествено число. Филмът има това подзаглавие още от черновата на сценария. Второ, ще видим развитие на отношенията между Люк и Рей. Трето, ще научим кои са родителите на Рей. Четвърто, има някаква надежда Кайло Рен да умре, съгласно изказване на Адам Драйвър, че героят оживява в зависимост от представата ви какво разбирате под живеене. Пето, Кари Фишер е могла да заснеме всичките си сцени преди нейната смърт. Филмът излиза по кината на 15 декември 2017 година. Това бяха най-очакваните филми за 2017 година от Gplay TV. А кои са вашите? Очакваме коментарите ви. Ако искате да видите още класации, можете да ни последвате в Facebook, Twitch и YouTube.